виж. Ах, ти красиво! Има в хладилника коли. Том, мама е много добра. Бързаш! Не бързам, малко ми е водата. Тебе трябва да тази една скъдница. Да, ей сега. Чакаме се там. Ние щяхме с Йоанна. Ти ще ходиш ли? Те. С тях. Къде бе? На разход. Не. Да. Аз ти казах. Това е много готино. Чакай, не се ти. Много яката. За него от Трябва да направим някакво. Леле, Тани, защо? И се пукат да му се не види. А един правеше, знаеш колкото караваната големи? Ема то трябва да е голям кръг. Не с кръг, с простор. Как с простор. Такова въже от простор. Ма, аз Не, също обратно. бях да го правя.